Уважаеми зрители, наближават баловете и аз се връщам в младостта си. Историците твърдят, че моя бал се е случил в тоталитарно време, във времето на твърд социализъм и още по-твърда милиция. Историците знаят какво се е случило в миналото, но не знаят какво ще се случи в бъдещето. А в бъдещето идват едни странни нещица. Ето вижте за какво ви говоря. Тайни агенти на баловете. И цитирам: полицаи абитюрент. Полицаи абитюрент. Това не е част от култовия български филм "Опасен чар", а новата система на МВР за охрана на абитюрентите. Както знаете, аз съм емоционално свързан с абитюрентите и патриотично отдаден на МВР. Затова реших да поканя двама от тези тайни агенти, за да научим повече за тяхната отговорна абитюрентска дейност. Дами и господа, представям ви абитюрентите агенти, полицаите под прикритие, капитан Страхил Стресов и старши сержант Бондьо Бондев. Така, заповядайте, господа. Бихте ли се представили? Здраве желаем. Здраве желаем. Капитан Страхил Стресов. Здравейте, здраве желаем. Бондев. Моля? Бондев. Бондьо Бондев. Да, благодаря. Така, моля. Защо сте в униформи? Нали сте тайни агенти? Извинявай, Слави, но мисля, че сте много несъобразителен, да не кажа леко глуповат. Моля? Малко сте ми глуповат лекичко така. Дръж малко, само за да обясня. Значи, ние сме... Ние сме маскирани като полицаи абитуренти. Разбираш ли? Ние сме така полицаи абитуренти, сме се маскирали малко така. Да, не знам защо така стана. Ето така вече сме полицаи, обаче абитуренти. Моля? Ами ето така стана. Какво е? Ето и ти си малко абитурент вече. Вече и ти си под прикритие. И ти стана под прикритие. Я дай малко да видя. Я. Само да не се обиждаме. Много добре. Добре. Добре, айде убеди ме сега да видиш какво ще стане. Убеди ме да видиш какво ще стане. Ей, мръстек! Ей, Маркоч, няма да викаш мръстник, че ние сме от много лют род. Какъв? Еми, ние сме трима братя. Кои? Когато се роди батю, тате закла прасе. Така ли? Като се роди другия ми батю, тате закла агне. А като се роди аз, татю закла съседа. А съседа беше мой баща. А откъде взехте свирките? Свирките ни ги направиха едни абитюрентки. Много добре облечени с къси полички. Само така, извинявай, само да ти обясня, чудесно беше наистина, но мен един факт така много ме озадачи. Кой? Значи, защо тези абитурентки имаха бал на околовръстното? Господин майор, да ви попитам на вас, коя ще ви бъде дама за бала? Ами как? Това са излишни въпроси и мисля, че сте глуповат наистина, Стига, моля ви се обиждаме. Ама елементарно е. Естествено, че колегата старши сержант ще ми бъде дама. Много се извинявам, защо сега аз да съм дамата? Какво става? Какво става с този балон, бе? Кой да ме преведе гълста? Я дръпни малко. А защо да не си ми ти дамата? Защо не? Защо? Аз така като гледам, мога ти бъда патето яки. Така. Така. Да. Знам, че има традиция на баловете на абитурентите се подарява нещо скъпо, да речем пръстен, гердан. Вие правили ли сте някакъв подарък? Да. Аз на моята дъщеря й подарих баскетболен кош. Така ли? Да. Защо? Защо баскетболен кош? Да скача, да се радва. Добре, и последен въпрос. Да. Имали ли сте инциденти по време на баловете? Инциденти сме имали. Какви? Аз бях веднъж дежурен на абитюрентски балове на Орлов мост. Да? И там знаеш какво е движението. Орли, коли, жени, деца, старци минават. Ужас, страшно движение. И по едно време светофара светна зелено да ме отмени и ми звъни GSM-а. И кой беше? Кой? Жена ми. И какво вика тя? И вика: здравей, мили, забравил си палката вкъщи, а между другото ми го няма вибратора. И ти? Ужас, викам.
Какво ли съм размахвал цял ден?